Така, свързани са по схема. Фазата влиза в L-in. Оттам съм пуснал мост за другия ключ към L-in. И един кабел за комуникация между двата ключа. А в L1 ми излиза към крушката. Този е двоен, но принципът е същия. Задържаш бутона. След като почне да мига, даваш команда 1 или 2 или 3, в зависимост от какво искаш, и потвърждаваш с задържане, докато пак примигне. Сега имаме на следващия ключ, пак задържам. Примигва, давам команда 1 и потвърждавам с задържане, докато примигне. Тук задържам докато примигне, но ще подам команда 2. Следователно натискам два пъти и задържам да примигне. И на другия край задържам команда 2 и задържам да запамити. Така, сега би трябвало от тук ето и другия светват. Малко блести, но двата стават червени.